Мълдър! Госпожице! Помогни ми! Мълдър! Се досещам каква е тя. Тази сила движи света. Вероятно, акулите търсят любов. През следващите няколко дена ще се опитам да открия възможно най-много за любовната игра на акулите. И ще започна точно под кораба. При това гмуркане до пясъчното дъно под кораба ще направя експеримент. Напрегнат. Хората са наистина са причастни с това, което се случва. Надявам се всичко да завърши по най-добрия начин. За щастие, най